се образуват преди да е почнала сезона. Защо? Защото този мост трябваше, както идва двулентовия път, да се завърти по този мост, да слезе надолу, за да може да се облегчи целият трафик на входа на Бургас, това, което искате Бургазлия. Това щеше да е готово преди на 17 май да е откриването, за да може с осветление, с залесяване, с всичко. Една година пусна. Една година промяна. И ако изобщо има корупция на сезонка, да изгледам какво прави с бежанците, няма да може да стане. Така че когато българите с километри се редат пътувайки за Слънчен бряг, на север, Обзор, Поморие, към Варна, да знаят, че няколко часа ще стоят тук, защото за това се гласуваха за промяна. Това щеше на 17 май, да е готово кмета. Ние го оставихме финансирано на 100%. Дали някакво? След проведена абсолютно прозрачна, тръжна процедура, осигурено финансиране. Това стана последния част от Бургас до Слънчев бряг, който няма две ленти. И тук, така ти ви казвате, на входа на Бургас. Сега. Бяха километри. А сезона е чудо. И както входа на Поморие, помните, за 6 месеца беше готов. За 6 месеца. И грубо на 12-13 юни го откривахме. Митро Николова беше вие. Началото на сезона, тук трябваше да сме готови още по-рано. Помните, ангажиментът беше и по договор. 17-18 май да е приключило асфалтирането. Приемателни комисии, всичко до края на май, тук трябваше да бъде завършен целият участък. Може от 1 юни да се кара към Слънчев бряг и цяло подволентов път. Основната причина на фирмата изпълнител в ежедневните ни срещи е неплащането на средствата и няма мобилизация на обекта. Имат неразплатени средства към много поддоставчици, кариери, асфалтовите бази и за това графика ще бъде удължен до края на тази година с прогнозите по това темп. Вече имаме и две жалби от ръководството на летище Бургас, че са силно притеснени за летния туристически сезон, защото с тези етапи те не могат да осигурят цялата промотивност на туристите от Южно Черноморие, горе в направление Бургас, Созопол, Царево. Конта говореше как ще увеличи скоростта на придвижване. Тук ще оправи. Но аз, освен всички писма на летище, то е видно. Още от сега искам, Младен, да ви кажа няколко думи за пътната безопасност. Над 30% повече пътно-транспортни происшествия, загинали, а тук ще бъде ад, като почакат 2-3 часа на тая тапа и нагоре ще тръгнат да карат бързо изнервени и ще видите за какво ще става въпрос. Една от най-рисковите отсечки тук лятото стават много сериозни катастрофи, то точно по тая причина. Като цяло имаме с 40 убити повече на пътя в сравнение с миналата година, да не говорим за по-миналата, където ние ги бяхме свалили до най-низките нива от 68 година насам. Така че всички тези усилия се провалиха в този едногодишен период, който държавата не правеше нищо нито за поддръжка на пътищата, нито за контрола, нито за изграждане на пътни възли, които да намаляват рисковите точки за пресичане. И този възел, ако беше станал на време, щеше да осигури така много нормален достъп, двупосочно движение, еднопосочно движение, без зони на пресичане на няколко нива и нямаше да има жертви. За съжаление, сигурно и този летен сезон тук ще е натоварено и дай Боже да няма много жертви, но държавата сама създава предпоставки за това нещо. Още не е започнал сезона. Вече в Бургаска област имаме 54 000 регистрирани украински бежанци, което значи, че с сезон и с украинските бежанци, тук не виждам как ще се справим. Изнервената ситуация ще бъде много тежка. Псовни и недоволни пътуващи. Сложете един билборд на промяната и напишете. Това донесе промяната. С един билборд. Какво има да... Ще излезе някой и ще каже, ама те ГЕРБ са виновни. ГЕРБ на 17 май щеше да е пуснал този път. И трябва да ви кажа, че ако от днеска се зафана, до 17 юни ще го направя. Трябва просто се финансират фирмите, си платят на подизпълнителите, на работниците, денонощна работа. До 1 юли
Със сигурност ще го направим. Но това е в сферата на мечтите, защото, за съжаление, ние трябва да си извлечеме пулките. Когато риташ кросното и си изтъкал платното, това го казва народа, след това, като ти потребва, го няма и го търсиш. Така че, само мога да изкажа съжаление. Ние за Бургас, и тя и залата стои една година празна, най-хубавото съоръжение, което е правено в спорт. Довършена, приключване, се оборудва и запечатана, за да не се ползва от спортисти и бургазли. Е, това е. Но, натъжен съм, защото тук представете ли си, идвате от Тракия, завивате по това съоръжение и вече сте в Несебър, Слънчев бряг. За 3 минути се минава това цялото разстояние, а сега ще го минавате за 3 часа. А като я гледах сега Тракия с Нанков, тя понеже една година не се поддържа. И тук да му обясна на Петков, защото човека не разбира. Когато, особено след хвърлянето на толкова луга, защото българите искат да карат на асфалт, там където леко се размести асфалта или подаде, веднага се правят едни големи кръпки, тогава водата не влиза в основата и въобще не се усеща. Сега, по мое изчисление, минимум 350 милиона за това, че една година не е поддържана. За мантинели, маркировка и самия асфалт, толкова е компрометирана, че десните ленти вече са почти неизползваеми. И когато водата влезе в основата, тировете я притискат, разнася се и става като на черпан. Затова и Гроздан Караджов, ако остава, трябва да предвиди поне 350 милиона да направи Тракия, що го да е безопасна при тези условия. Но, дет се вика, управляващите да му мислят и за това.